Само иде, докараме с колата, отвори. Но той цяла седмица нещо. Бая бракове бяха. Отвори, само видя. Да. Отвори машината. Той не беше съвличал. Направо през портала. Болничен. И си замина. Пак в тарика. Не в началото обеда тикава там при това. При Тенчо да мера. Ома ти минава ли си през ОХК? Не, ОХК не ми там тя... Да, адаптивната програма, там да мериш. Да. Верно ли е? Нали бех един месец дремах там. Верно, че... Но кой те е учил да мериш? Райан ли? Не. Кой? Венци, аз бех на тази 15-та. В началото. Аз това къде... Ти заваря ли това отвънка къде беше? Да. Ами на неко... Венци вика, също мери един час. Вика, чакам това да да пускам. Минавам покрай Ники. Кое? Ти ма прокле. Прекува го сливка. Ти ма прокле. Иде до отвънка.